Здравейте, аз съм Ивайло Попазов и съм Senior Full Stack Developer в Motion Software. И се радвам да ви представя новия курс на SoftUni, MongoDB, в който ще разгледаме как да подобрим нашите веб-приложения с помощта на бази данни. В този курс ще разгледаме основни концепции като разлика между релационни и NoSQL бази данни, как да инсталираме и конфигурираме MongoDB база, ще се научим как да работим с данни през Shell, също така ще видим как да си структурираме данните, кои са видовете релации, които можем да използваме. Ще видим как да използваме индекси, за да подобрим производителността на нашето приложение. И накрая ще направим приложение с помощта на Node.js, което да използва нашата база данни. И също така ще видим някои клауд решения като следваща стъпка на развитие на нашето приложение. Курсът е подходящ за хора, които имат основни познания по JavaScript и също така искат да са в крак с съвременните технологични тенденции в света на програмирането. Ако това важи за вас, очаквам ви на курса MongoDB още сега.